Видеото е снето с таблет Huawei TN 7.0. Любезно предоставят от Huawei Технополис. Линк в описанието. Хало! Здравейте хора, аз съм Наксо България. И днес да си поговорим малко за чините, нещата, за къщата, която искаме да имаме, нарисувана къща. Какво сте решили да купуват родителите и какво съм решил да купа аз. И за моите пари, чакайте сега, така левовете, оп, тук стоят парите ви. Ето, я ще чакайте се. Гледайте. Леле! Това са моите жълтици. Я ще 2 стотинки. Тук имам още 2 стотинки. 1 стотинка. 2 стотинки още. Направо сме богати, бе. Общо всичките стотинки. Така ще ги преброя, пък да говорим сега. Дядо ми е купил електрическа скара днеска. Това работа. Това не е нищо. Така сега да намерим това което. Аз първо си мечтая да имам такъв дом. Значи, това ще мога в входната врата, която ще има шпионка, ламбеви, семейство ламбеви, защото фамилията ми е Гергана Ламбева, стълби надолу. Значи тук първото, което... Чакайте сега. Тук първото, което се вижда... Извинете за малко само да погледна. Да, това е. Първото, което се вижда тук е банята с тоалетната. Искам да видя какво е това. Второто, което се вижда тук е всекидневната стая. Третото... Чакайте малко само. Третото, ужасно малкото, което почти не се вижда тук, тераса. Четвъртото, тук... Да видя. Тук да имаме кухня и това да ни е спалнята. Това ще е моят дом. Сега. Тук вратички. Каминки. Точно тази камина за 520 лева с фурна, държач за дърва и камина обикновена. Тя ми ще купува за 520 лева. Правим ремонт на къщата. Какво се направи? На вратата няма да сменяме. Аз сега ще разглеждам каталог, какво да купа, какво да не купа. Бей сега. Промо цена, значи искам някоя хубава всъщност да е. FABE Викослав. Така, тук една микроволна мисля да си купа. Ета 99 лева. 99 стотинки. Правилна цена. Браво. 99 лева стотинките. Направо съм ги напарал. Така, тук. Котлан 4 ток, фурна ток. За 278 лева. Идеално. Идеал Петров. Секс молекула. Стрес молекула. Така, нещо друго. Шлинк. Значи, тук тия ще ги купиме. Тия. Значи, сега. Това са един и същи неща всъщност. Електрическа скара. Купихме я. Добре, електрическата скара е, че я имаме. Я разгърнем нататък. Да видим. Яло, колко работи има. Тук сега. Нова прахосмокачка. 59 лева. 59 лева. Никаква работа. Стотинките съм ги напарала. 59 лева за нищо. Така. Кафе машина. Кафе машина с 99 лева. Всичко направо би се убила. Микроволна има. Аспиратор. 105 лева. Ще го купим и него. Мисомелачка, запомни мисомелачка, не знам. Диспенсър, вода. Фритюрник, да. За 50 лева. И секундна цена.
Фризер Беко. 490 лева. 500 лева. Ай, ще дадем за него малко парички. Проточен бойлер мъничък на Теси. 95 лева. Нищо работа. Купуваме го. Купуваме. Мога да кажа, че това е просто кавър. Няма да купуваме нещата наистина. Да продължим напред сега. TV Elite. 24 TV Philips. Не знам сега, че 4-те също не знам, е малко мъничко. И ще купим тази за 299 лева. Топ хит. 299 лева. 32 8 инча. Нищо работа, просто 299 лева, 300 лева. Или там малката за 24. 275 лева. Ми ще купа по-голямата. Виждате тази. Тази. Пиралния. Да, тази пиралния първата за 325 лева. Нищо работа. Хладилник. Аз като имам фризер, хладилник, да, трябва ми хладилник. Ще направо да си купим един хладилник с фризер и то няма. Хладилник кран. Ето, хладилник за 339 лева с фризер. Бъгъчна камера. Било бе. 339 лева, нищо работа. Купуваме го. Кося. Всъщност малкото бойлер ще го оставим и ще купим този бойлер на Теси за 195 лева. Нищо работа, брачет, нищо работа. Ярвим сега. Мивки. Аре ще купим тия мивки. Вижте си, виждате ги точно. Тия, да ги слушаш с език. Туалетна. Санитарен. И фаянс. Лока, мивка, бутш, комплект. Туалетна и мивка ще си купим да закъща. Батерии за мивки, бани, да. Също знаете ли какво? И тия процета ще купим. Тия процета, керамищите. Така. Помпа за парно. Абе, няма сега. За парно. Стълби не ми трябва, сега преминаваме назад. Ние гледахме работите, които се купиме. Абе, общо всичко, сега ще пресметна цените и ще се върна колко лева ще дам. Хора, като пресметнах цената, ми стана лошо всъщност. Всъщност ми стана лошо. Значи сега ще ви изборя всичко. 288 лева, плюс 125 лева, плюс 105 лева, плюс 50 лева, плюс 55 лева, плюс 300 лева, плюс 325 лева, плюс 339 лева, плюс 195 лева, плюс 27 лева и това всичко прави 1809 лева с пресмятане. Това е дългото надолу. Сега да проброя моите пари и ще се върна колко са. Ще върна да ви кажа колко са. Не знам дали приемат стари пари, мама и не, затова тях ще ги отделим. Хора, няма да купуваме нищо. Това всичкото е 1809 лева. Аз имам 63 стотинки. Няма да ми стигне и за едно от тия продукти също. Лошо. Мисля, какво си да заведа къщата. Зад мен няма нищо. Ай сега. А? Печка! Легла. Вау. Вау. Хора. Мага. Нали знаете, че това беше просто един гавър с вас? Да правите каквото си искате. Да не поръчвате каквото си искате. Да ядем каквото си искаме, защото
Yeah, baby. Come on, girl. С магия става всичко. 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 Магия става всичко. Всичко. Аз бях на България. Абонирайте се, харесайте, оставете един позитивен коментар. Чао!